Лесно се ориентира в лабиринтите на мола, нищо, че е само на 14 години. Нали идва тук почти всяка неделя с майка си и баща си. Но за първи път сега бе в мола само с вуйчо си Владо. В дните около Коледа той им бе дошъл на гости, а днес реши да се разходи до големия магазин. През лятото Вуйчо й, който е планински водач, води групи на туристически походи. Тази година взе и нея. Беше незабравимо приключение. Калина още помнеше дъха на планинските ливади, вкуса на боровинките и пламъка на лагерния огън, който палеха вечер. Още с първата стъпка върху движещите се стълби, тълпата ги пое. Родители и деца, младежи и девойки щъкаха по етажите, влизаха в магазините, накичени с коледна украса и излизаха натоварени с разноцветни пакети. Изведнъж Калина го дръпна за ръката. „Виж, Вуйчо! Онова момиче там!“ Посочи тя едно дете на нейните години, което вървеше редом с майка си. „От съседния клас е! Казва се Елена, но и викат Елфи!“ Момиченцето, на име Елфи, също ги забеляза, но срамежливо сведе глава и отмина редом до майка си. „Приятелката ми е от интернет“, продължи Калина. „Ами обади се!“ „Не мога! Ние официално не сме се запознавали. Разбираш ли?“ Не разбирам“, каза замислен Вуйчото. „Това в планината не може да се случи.“ „Момент!“ извърна се той и заряза количката. „Госпожице Елфи, може ли селфи?“ Калина се изчерви от неудобство. Какви ги върши Вуйчо й? Защо спира хората в мола? Защо ги притеснява? Елфи остави плика с покупките на майка си, приближи се до Калина и я прегърна. Извади своя телефон, протегна ръка и щракна. Веднага показа снимката на екранчето. 2 усмихнати лица на 2 щастливи момиченца. „А сега с моя!“ преодоля смущението Калина и селфито се повтори. „Благодаря, госпожо!“ поклони се Вуйчо Владо на майката. „И на вас благодаря, млада госпожице Елфи. Пожелавам ви да бъдете истински приятелки в живота, а не само в интернет. Пък през лятото ще дойдете с Елфи да ви кача на Балкана. Там ще си направите селфи с връх Ботев. Такава снимка няма никой в интернет.“